И Коста хора, аз съм PUBG Gaming и днес играем на 8 бал пол. Ще пиша само на Милен да почнем да играем. Така. И малко ще се преместя тук. Всичко вече трябва да е наред. Ще заграм 2-3 игри с него. И после ще кача клипа. Отклоняване. Само му казах, че ще играем, няма да говорим. И нищо не вкарах. Нещо ми пише. Добре. И така. Малко съм много слаб. Две игри ще изиграем. Той пък какво направи? Няма да стане. Вкарах неговата. Не, вкарах си моя. Супер. Само че май заби. И вкарах тази моята също. И тази вкарах. И тази вкарах. Мислех, че ще вкарам. Но не успях. Не знам колко дълги ще бъдат игрите. Може да направим и 3, ако втората е. Той сега мисли. Какво мисли? Защото може да вкара и да. Двойката му е точно там, където иска. И може сега да вкара. Да, вкара. И сега няма как да вкара. Невъзможно е. Вау! Как се завъртя! Той беше направо неземно. 9 е за мене. И за малко. Той сега ще вкара четвърката всъщност. Той е Ноган. Ще вкара шестицата. Сега пък няма да може да се вкара четвърката. Не, ще може. Не можа. Опс. Няма опс. Добре. Как да го направя? Добре, вкарах и моя. Но вкарах и негова. И той сега сигурно ще си отмъсти. Така. Не знам тъс моя ли е. Май моя. Ама не успях да я вкарам. 14 как се там. Негова е била. Добре, че не съм я вкарал. Той се я вкара себе. Сега няма да успеем. Или ще успеем.
Гадно, защото му става само още една топка. Е пред него и малко бутам микрофона. Няма да стане. Гадател. Сега естествено тук ще го направя. Ама не знам после как ще го направя. Много лаги тук те. След това и как да го изтикам. Никога не ми се получава къде искам. Тук му дадох на позиция да стреля. Вау, как я вкара. Найс, не, естествено. И това е good game. Опа! Явно не е good game. Какво стана? Стига. Това беше много гадно, ако го изпусна от тука. Няма да го изпусне и сега ще вкара. Стига! В този късмет моя днеска. И го бих. Не знам как, ама го бих. Good game, естествено. Let's play again. Може да натисне play again, ама той не. Сега сигурно ще ми даде пак. Добре. И това беше всичко. Надявам се да ви харесало Symbol Pro. И ще се видим в следващия епизод. Чао!